Добре дошли в вълшебната гора на артистите, тази Коледа в Сердика център. Здравейте, аз съм Николай, съм художник. Стоя пред моята творба в Сердика център. За този проект първоначалната идея беше да виси от тавана. Използваните материали са прежда маршмело, което не е точно прежда. Големи връзки, напълнени с памук, и трябваше да навържа над 2000 бройки. Здравейте, казвам се Наталия Йорданова. Изцяло създадох дървото дигитално, за да мога след това да го преведа в неговата материална версия. Възприемам го като някакъв тип колаборация между човек и машина. Дървото за мен съществува в един недиректен диалог с средата, в която е позиционирано. Надявам се дървото, което съм създала, да създаде усещане за вълшебство у хората, които го видят, и хората, които го преживеят от близка дистанция, и по някакъв начин да им напомни за атмосфера, която свърза с Коледа. Здравейте, аз съм Славена Вътова и днес ще избирам коледни подаръци за вас в Сердика център. Ако искате да ги спечелите, участвайте в специалната игра тук на място.